Здравейте, приятели! Аз съм Анеса и се намирам в СДК център. Както ви бях споделила малко по-рано, тук до 14 юли ще бъдат изложени мои дизайнерски аксесуари и дрехи, като може да ги разгледате от 11 до 8 часа вечерта. И сега реших да ви направя няколко клипа и снимки на най-новата ми колекция, която все още абсолютно никъде не съм качила. А пък някои от чантите вече са изчерпани. Или евентуално, ако нещо си харесате, да ми пишете за изработка, аз ще ви дам срок, цена и така нататък. Така че приятно гледане, ще се радвам да ви видя тук. Разбира се, започвам с най-откачената. Погледнете за какво става въпрос. Тази кожа буквално е огледална. Уникална е. Ето може да видите леко отвътре. Просто уникална. Сега продължавам с най-любимия ми модел. Отвътре. Продължаваме с този модел. Лилав цвят, уникален. И разбира се, вътре е с тюл. Уникална.